tell me more lies, telling me go when it never even crossed my mind. Got me stressed out, you got me feeling away. Tell me what I gotta do, tell me what I gotta say. I didn't even think that we would get here. I thought we were gonna make it through some more years. Got me so high up right now, I don't know if I can ever come down, yeah. Здравейте и честит вторник от мен. Влогът започвам днес. Какъв точно влог ще бъде? Ще бъде изненада за всички, дори и за мен. Но започвам този влог, защото първо днес съм на събитие. Ще ви покажа малко по-късно кое точно е събитието. И второ, най-накрая, моят MacBook Air пристигна. След почти 2 месеца, в които го очаквах, най-накрая е при мен и реших да ви направя един много бърз анбоксинг. Да, това е. Също така, в момента е 3 часа. В смисъл, кой нормален започва влог в 3 часа? Всъщност, дори и аз не знаех, че ще започвам да снимам влог днес, но така го реших и така ще го направя, защото имам free will. Свободна воля да правя каквото си пожелая, когато си пожелая, защото животът си е мой. И също така, най-вероятно няма да мога да ви направя Get Ready With Me за събитието, просто защото няма да имам това свободно време, поради причината, че допреди малко сме снимали с Петко за един от клиентите, с които работя. И да, малко вече съм изморена, но отивам на събитие. Което пак щях да кажа кое е, но няма да ви кажа. Гледайте, за да разберете. Хайде сега да отиваме и да правим анбоксинг на моят MacBook Air. Is going low. We dance it real slow. Go back and forth. What you waiting for? Yeah. Сетъпнах си MacBook-а и ако някой го интересува, сега ще ви кажа какъв модел точно MacBook Air е това. Води се 13,6 инча и чипът му е Apple M5. В момента е 3,5 и мисля, че е време да изтрия този грим и да започна наново да се приготвям, защото в 6:30 трябва да съм на локацията, на която ще е събитието, за което ви казах малко по-рано. И да, няма да ви взимам с мен под душа, но ако ви е интересен този влог, може просто да продължите да го гледате. Благодаря ви и ще се видим малко по-късно.
Здравейте хора и честит четвъртък от мен. Днес планът е, много набързо ви казвам, в момента трябва да се оправя, в смисъл да се гримирам и да снимам едно UGC видео днес. И след това съм на събитие. Няма да ви показвам процеса по гримиране, защото предния път мисля, че доста обстойно обходихме цялата рутина. Сега ще си направя едно кафенце, ще се гримирам и ще направим анбоксинг също на няколко пратки, като едната искам да ви я пусна на giveaway, така че giveaway ще се състои тук. Това е първият ми giveaway в YouTube. Нямам представа как работи, но ще видим, ще го измисля, като имам още малко време да го обмисля преди да съм ви го казала официално как ще се случи. Така че stay tuned, правим си кафенце, гримирам се и се връщам. Ето ми и мен отново, понеже днес много зависих от времето навън. И то се развали. Следователно, заснемането на UGC видеото отпадна. Но направих едно кратко Get Ready With Me за Reels Short формат, което ще кача, предполагам, или днес, или утре. Следователно, докато излезе това видео в YouTube, вече ще е качено някъде. Ако искате, може да отидете да го изгледате. Та, понеже зависих много от времето навън, в момента стана много облачно, а на мен ми трябва слънце. Ще изчакам да видя какво, защо и така нататък. И ще преценя дали днес ще снимам това видео. Така че, ето, гримирала съм се, направила съм си една доста глоуи визия, която за лятото смятам, че е много красива, поне според мен. И така, това, което ще направя в момента, преди да отида на събитието с Рали, е да направя един анбоксинг и да ви пусна giveaway-а. Да, мисля, че измислих как да станат нещата, така че нека правим анбоксинг и да ви покажа какво искам да подаря на една от вас. И забравих да ви кажа, че се преоблякох, за да мога да снимам, нали, горната част. Това е рокля, вече сте я виждали. И тази рокля я направих на нищо. Смисъл. Да, дано да успея да я изпера. Първата пратка, с която ще започна, е ето тази от Eleven Sets. Те изявиха желание да ми изпратят PR пратка, за което аз съм много благодарна. Нека да ви я покажа. Току-що направих анбоксинг за стори в Instagram, но гледах горе-долу да върна състоянието на кутията такова, каквото беше, когато я получих. Та-да! Много е яко. Пише Dear Zori, welcome to the 11 Sets Summer Edition. Много готина опаковка, ако мога така да го нарека. Виждате тип 3D. Така, отваряме я. И ето така, панделката личи си, че аз съм я връзвала току-що наново. Но имаме една картичка. Картичката отново пише 11 Sets. И отзад имаме едно малко по-дълго послание. Скъпа Зори, избрах да се запознаеш с Eleven Sets чрез тази риза, защото в нея има нещо много леко светло и естествено усещане, което силно свързвам и с начина, по който присъстваш. Прегръдки, Никол от Eleven Sets. Благодаря, Никол, за пратката. Продължаваме и с артикулът. Това е ленена риза от Луиза Уанг. Луиза Уанг? Някой да ми поправи. Която ризата изглежда по ето този начин. Според мен страхотно би ми се съчетала в някоя лятна визия за плаж, примерно, защото когато ходя на плаж, много обичам да нося лен върху банския. Ленени дрехи, тип ленен панталон, ленена риза. В случая имаме ленена риза. Много благодаря за старанието от ваша страна, ако гледате този влог. Следващата пратка, която ще отворя, е тази, която искам да подаря тук, в giveaway. В този влог, така че след малко ще чуете и условията, за да участвате в този giveaway, ако желаете, разбира се, е от L'Oréal Париж и изглежда по ето този начин. Така, причината, поради която искам да я подаря на една от вас, е защото просто вече имам абсолютно всички артикули, които са вътре. Продукти, извинявам се, артикули. Да. Имам абсолютно всички продукти и то в доста промишлени количества, точно защото работя с L'Oréal от вече повече от половин година. Просто нямам мястото, нямам пространството вече къде да ги съхранявам. И нека ви покажа какво всъщност има вътре в кутията. Кутията е доста голяма, виждате. И имаме 4 отделения.
Предполагам ги виждате вече. Вътре в самата кутия 4 спирали, като едната е много черна, другата е бърганди, третата е тъмносиня и четвъртата е тази с златната опаковка панорама спиралата, която аз така или иначе си ползвам доста често. Не ми се размазва, което е страхотно за мен. Това са спиралите. Също от цветовете имаме очна линия, молив за очи, молив за устни и червило, като разбира се за всеки цвят от спиралите е различно комбо. Така по същество. Ако искате да спечелите тази кутия, giveaway се провежда тук, под това видео, в YouTube. Условията са много лесни. Те са 3 и евентуално четвърто бонус, ако желаете да разберете естествено дали сте спечелили, но нека да започваме с условията. Първото условие е да сте сабскрайбнати за каналът ми тук в YouTube. Второто условие е да сте харесали това видео следователно. И третото условие е да оставите коментар под това видео, който коментар трябва да включите думата giveaway. На български, на английски, както ви е удобно, просто за да знам, че вие искате да участвате в този giveaway и все пак другите, които желаят да оставят някакъв друг вид коментари, да имат свободата да го правят, но те пак може да не желаят да участват в giveaway. Така че който иска да участва в giveaway, да напише коментар, в който да присъства думата giveaway. Разбрахте ме, предполагам. Четвъртото условие, за да може все пак да разберете по-бързо и по-лесно коя от вас е спечелила, е да ме последвате и в инстаграмът ми, който е обозначен под това видео някъде, както и в описанието на профила ми тук в YouTube. Ако вече не ме следвате, разбира се. Победителката ще е на случайен принцип, както споменах тук в YouTube, и аз ще оставя коментар под нейния, която от вас спечели, ще получи известие, че съм оставила някакъв вид коментар, примерно ти си победителката в този giveaway. Също така на стори ще обявя и победителката, затова ви препоръчвам да ме последвате и в Instagram, за да може да проследявате процесът. Победителката ще изтегля понеже този влог ще публикувам на 5 юли, победителката ще изтегля точно след една седмица. На 12 юли тегля победителката и ще трябва да си комуникираме в Instagram, за да може след това, разбира се, като спечели, да ми изпрати и данни за доставка. Правя ви много бърз аутфит чек, защото трябва да тръгвам, а не обичам да закъснявам. Роклята ми е от Zara на около 2 години. Чантата е от Mojito, а обувките са любимите ми джапанки на много малко токче от Zara също. Като цяло аутфита в момента струва не повече от 100 евро. Тази визия се получи малко ретро и не много в мой стил, но навън е много горещо, независимо че е облачно, така че това ще е аутфитът ми, който предполагам ще ме спаси от жегата и се надявам. Тръгвам и ще се видим съвсем скоро. Здравейте и честит петък от мен. Сега ще ходим на обяд, след това искаме да отидем да вземем разни кафенца. Нямам кокосово мляко, така че ще трябва да заредя също и кокосово мляко. Стискайте палци да има, тъй като просто това конкретното много рядко го има налично. И Алпро, ако гледате това кокосовото мляко бариста, моля ви, някакъв абонамент, такъв PR абонамент да ми направите. Отделно аз искам да отида до мола, имам да си върна някакви неща, които просто не ми харесва как стоят. Снощи, между другото, получих пратка от H&M. Ето какво трябваше да ви покажа. Ще ви ги покажа после нещата, които съм си взела и които реално ще оставя. Те са 2, спортно екипче, но ще ви го покажа. Even good love feels like drugs. Even good nights get you high. Little bit wild, but it's alright. Even bright lights got a dark side. Even good love feels like drugs. Even good times get you high. Little bit lost, but it's alright.
Even bright lights got a dark side. Pleasure is pain and the pain is pleasure. Grass won't grow with the rainy weather. We keep flipping coins for luck and we're just trying to ease the suffering. Broke a heart first and my own got shattered. Never one tear really ever mattered. World keeps on turning and we all keep learning that even good love feels like drugs. Even good nights get you high. Little bit wild but it's alright. Even bright lights got a dark side. Even good love feels like drugs. Even good times get you high. Little bit lost but it's alright. Even bright lights got a dark side. Здравейте хора и честита събота! Днес съм решила да довърша този влог, като по принцип ми се искаше още вчера да го довърша, но след като се прибрах от шопинг беше малко към 8 часа, вечеряхме и не ми се занимаваше, а и имах да домонтирам видеото за общия канал с Петко, следователно нямаше просто шанс кога да заснема цялото това нещо с... То даже не е анбоксинг, а просто да ви покажа какво съм си взела от мола. Правим го сега, в момента, днес. И даже първото нещо бях ви казала, че пристигна едно спортно екипче от H&M, с което в момента съм облечена и ви го показвам. Ето така. Предполагам ме виждате, екипчето е с такъв клин, който е с дължина капри, мисля, че се казва. Капри панс. Да, капри. Няма никакво значение. И този потник с бюстие, който има и подплънки. И съпорта му е много добър, между другото. Още не съм махнала етикетите, за да ви го покажа. Гърбът също е доста интересен. Продължавам с следващите неща, които си купих от мола вчера. Между другото, има страхотни находки тук в тази търбичка. Започвам с най-елементарното нещо, тъй като предполагам видяхте, че едната сутрин, докато си правих кафе, просто разлях кафето. Си купих ето такава чашка, която като си правя примерно айс лате, да си слагам кафето от машината в нея и да изливам. По принцип исках да е тип каничка, за да може, нали, все пак да изливам. Варианта да разлея отново е доста голям. Сладка е, прозрачна е. По принцип според мен даже е по-скоро чашка за кафе, отколкото каничка и за това, което ще използвам. За 4,50 евро толкова. Следващото нещо, което съм си взела е мицеларна вода. Това е мицеларната вода, която аз използвам винаги. Много рядко я сменям, защото за мен, поне за мен работи страхотно. Това е мицеларната вода на Бютен, тази розовата. Взела съм си и малка, тъй като скоро ще пътувам за малко, за събитие на бранд тип ретрит, така че в следващия влог ще ви покажа и самото събитие от ретрита, така че абонирайте се за канала. Следващите неща, които съм си взела, са от Sephora. Коректорът ми на худа в цвят Coconut Flakes почти е свършил, следователно си взех нова опаковка и също така се изкуших да си взема отново от тези лип-тинтове, липстейн, извинявам се, в цвят Soft Nude. Следващите неща, които съм си взела, са от Notino и даже ще ви кажа и цена. Взех си ето този серум мист на Medicube, който исках да пробвам с PDR-N и глутатион. Изглежда по този начин и преди да се пръска, се разклаща много добре. Може би не трябваше да се отварям устата. Добре, да предполагам не се нанася и върху грим, но ще разберем как се работи с него и мисля да му дам шанс. Надявам се да не се изпъпча. Взела съм си тези два продукта. Сега ще ви кажа и на каква цена. Марката според мен се произнася Skin или SKKN by Kim Kardashian. Взела съм си ги тези двечките. Първо, защото бяха изключително намалени и съм взимала цветовете на сляпо, защото нямаше никакви тестери. Доколкото разбрах, няма да зареждат повече, затова няма и тестери, затова са толкова намалени. Липлайнера, който е в цвят Nude 12, 5 евро и 90 евроцента. Мисля, че е доста достъпно. Момичето каза, че е струвало нещо от порядъка на 30 евро.
А това другото, това се води другото матово червило и то е на стойност от 8 евро и 80 евроцента, което предполагам пак е било нещо от порядъка на над 25 евро за продукт. Но може би да са толкова намалени, причината е защото няма да ги зареждат повече. На далавера ли съм? На далавера съм. Пробвала ли съм ги все още? Не съм. Цветовете знам ли какви са? Не. Ще ги тествам ли във видео? Шорт? Най-вероятно да. Избирала съм ги по интуиция. И последно нещо, което съм си взела е от този бранд Intimissimi. Ето така изглежда топът и долнището е ето такова с дантелка, 95% коприна и 5% еластан. Това беше всичко от шопингът ми вчера и мисля да приключвам за днес. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако ви е харесало, може да ми оставите коментар, може да го харесате, може да се абонирате за канала. И също така да напомня, ако сте изгледали това видео до края, но сте забравили, имаме giveaway. Припомнете си правилата, те са в описанието на това видео, така че ако желаете да участвате, просто трябва да изпълните условията. Много ви благодаря, че гледахте това видео и се надявам да се видим съвсем скоро. Чао!